Привет! Аз съм Пламена и сега ще ви покажа отблизко едно албумче, което е специално за подарък за сватба. Корицата, освен красива, съм я направила такава, че да не са цветята, които са сложени отпред, не са толкова мъчкаеми, те са от велурна хартия. Хартийните елементи са защитени, рамката също не е чуплива. Общо взето може спокойно да се разгръща, без да се притесняваш, че това нещо ще се намачка или ще стане нещо, някакъв проблем с него. И отделно е много красива. Облечено велур. В велур албумчето, мекичко, много приятно на допин, много елегантно изглежда. Съответно съм го съчетала с зелена хартия. С едни бели цветя, които са много красиви. Сложила съм и допълнителни декорации за разкош. Първите странички, коричните, много обичам да ги правя такива големи капаци, тъй като тук си го представям да има една по-голяма обща снимка или тук обща снимка. Тук може да се напише пожеланието към на хората, на които ще се поднесе подаръка. И отделно може да се лепят снимки. Като идеята е, че могат да се... Това са снимки 10 на 15, могат да сложат хоризонтални, може да се сложат вертикални, може да се намушкат, могат да се намушкат тук в тези ъгълчета и отзад да се пише. Имаме тук също на тази част, примерно на джобчето, може да се сложи половин снимка или да се намали размера. Вече тук е място за вашата фантазия. Следващата, първата страничка съм я направила с магнитна закопчалка. Това е с магнит. И тук има и по-големи крила. По-големи, имам предвид, че на всяко такова може да се събрат 4 снимки. В този случай са вертикални 10 на 15. Тук 4, тук 4. Тук може да се залепи така или така. Или да се остави така страничката. Това крило съм го оставила за неща, които да се пъхат. Тук може да се пише. Реално може да се сложи снимка, нали? Ако се изреже някаква по-малка част от снимката или се намали, може тук да има снимчета, тук да има описание към снимката. Отделно може да се залепи снимка и другите неща да се пъхат. Така, затварям. Тук е затварянето с панделка и в тази част пак може да се сложи снимка или описание към снимките. Тук крилата са за снимка 9 на 13, ето е по-маничко е, или просто трябва да се изреже по-голяма снимка. А тук надолу има едно крило, което може да се залепи нещо, а другата част да се намушка. Сложил съм едни кръстички тук и отделно още едно картонче за снимка или за бележки. И самата страничка също може да се използва за снимки. Така. Тук пак е с затварянето с магнит. Ето така може да се разгръща, тук пак може да се лепи. И така се прибират. Тук празна страничка може да се остане така да си е красива. Може да се залепи, може просто да се... Тъй като самите странички са ми джоб, след малко ще ви покажа. Само да взема едно кламерче. И може просто тук да се остави красивата страничка и да си сложите ето така снимката да стои. Тук имаме нови вертикални крилца и тук има отстрани декорация, която не закрива самите снимки. Самата декорация е съобразена, нали, с дизайнерската хартия, съобразена е с снимките да не ги закриват и го направих да не е прекалено претрупано, по-скоро да стои елегантно. Може, нали, да се сложат още повече цветя или други елементи, но вече изглежда малко по... Тук са ми хоризонтални, аз обикновено ги редувам. Вертикална и хоризонтална да има всякакъв вариант снимки.
като дойде момента за самото слагане и залепене, да не се чудите, сега тук тези са вертикални, тези са хоризонтални, сега как да ги сложа, пък аз имам само хоризонтални крила. Имам такива опции, тук с такова затваряне. Има и такче, ако има нещо за допълнителни бележки. Тук имам едно джобче, може снимките да си залепят хоризонтални, може вертикални. Прибират се, реално може да се залепи малка част, малка снимка, половината на 10 на 15, значи 5 на... Как е това? 15, 7 на 10. Ето така. Не съм явно много добра с сметките рано сутрин. Страничката тази следващата оставих празна, като закрепих тук едни неща с кламерче. Да се подсетят собствениците на албума, че могат да си слагат някакви допълнителни неща с кламер или реално могат да се мушнат вътре. Просто не трябва да се забравя, че са вътре. И реално страницата може да се ползва за снимки и отгоре да се сложат някакви неща допълнително и да се обогати албума. И последната страничка с този интерактивен елемент, като тук идеята, че може да се залепи пак снимка, тук снимка и съответно и тук снимка, както и на външното крило. И така албумчето е направено да побере снимките от сватбата на моята двойка и да им остане красив и персонализиран спомен. Това е от мен за сега. До скоро и хубав ден!